Поставя хора, това е нашата къща в SimpleCraft. Аз съм КЦС. Аз тук с мене. Emilenio555. Да. Сървъра на сървъра на IP-то. IP-то на сървъра може да намерите постоянното на клипа. Това ми е първият клип. Искам да чуя критиките от вас. И какво ще трябва да се подобри? Това е един от нашите етажи. Ще започна от тук, на нашата къща. Тук по дялото не знам, защото няма нищо. Това е един от нашите етажи. Сега продължавам нагоре, където почва. Най-хубавите етажи. Да, където почват по-хубавите части на къща. Добре, това тук е нашата офис. Да кажем наша хол. Да, нека да кажем хол. Това тук е просто каминка. Де стопля. Това е нашата честа. Това е спалната. Джакузито. Което е безплатно. Да, офисите. Ако държите да живеете при нас, значи лошо взето даваме стаи под найем. Ето тази. Значи, ето тук отстрани, това може да го вземете като цяла стая. И ще ви дадем място за... Не знам точно каква цена, ще я решим. Абе, ще я решим, ако се навеете изобщо. Ако искате да вземете някоя стая, ще трябва да учите в офиса на КЦС. Ако някакъв проблем стане и ако някой не ви връща пари, ще трябва да дойдете към офис. Също не са тревожете. Реса ни е... Пишете Рес, ТП, Ох, заразете, няма смисъл да ви казваме така подробна информация. Но... Друго какво му обикаваме, искам само да ви заведя на етажите. Ето паяк. Тука. И ако дойдете вече там, тогава вече ще ви каем рез, защото сега ако каем все пак има някои хора, които ще плядат и ще ни вземат цялото къща като цяло и често и всичко. Макар че да има рез. Да, както и да е. Така, това е нашия последен етаж, тавана, който също се дава под найем. Но той е... Той е празен, може да сложите който искате. Това тази стая също е празна, слагайте си който искате, също се дава под найем. Това също се дава под найем. А това тук долу. Вече там вече не се дава под найем. Тук надолу вече не се дава под найем, освен тия странични стаи. Това тук е нашето фонтанче. Само тия странични стаи се дават под найем. Плюс е и това голямото. По всичко това. Тук плюс това малкото се дава под найем. Това зависи, нали, по-малките стаи са за по-малко пари се и пак. Както казах, повтарям, за да, ако има хора, които не са го чули, сървърът се намира, ще намерите IP-то на сървъра в описанието на клипа. Ето това е от нашата къща, значи сега за командите в сървъра има тъпа, има кит, пускай с много хубави диаманти неща, енчантнати може да се каже някакво, да, енчантнати. Друго какво да ви кажа, има ларп. Покажи кой офис е, моя кой офис. Да, като цяло. Това е офиса на Милениум. Каза се Кристиан в реалния живот. Ако имате много проблеми с... С който и да. Да, повечето проблеми. Това е ако искате да закупите нещо от наша... От нашата голяма или къща. Да, или някъде другаде и правят проблеми, ще дойдете при мен. Аз съм нещо като бизнес адвокат. Те работи сами сме си ги направили, никой не ни плаща това, просто се грижим за вас като цяло. Ако мислите, че сме админи, спокойно не, ние не да, сме. Не, да, нищо още нямаме с админи, играем от сървъра. Играем в сървъра. Те даже са админи, че не знаят, че правим клипче. Да, дори админи, че не сме им говори с тях за клипчето. Да знаят, че админи, че тук не се интересуват много работи. Да. И даже някой път са правят на... Не чули за това. Но това сте съвсем други проблеми. Това, да ви кажа, това е нашето.
Това е, нашата къща е доста измарена, има реж. Някой ще опитва да студи нещо, просто това не е наша изработка. Това тук отвънка, както ви казах, иска довършване. Тук има стаички, нали, това тук трябва да се довърши, съответно. Тук има... Ето това са... Просто, това не е... Просто малко стаички, да, малко стаички. Имаме си барака. Барака само че тя от камъни, защото ако я сложим от дърво, тогава ще стане притруфено от дърво. Представено от дърво, да, така според мен е доста добре. Значи хейтери, абе хейтвайте, не възнам, но просто искам да чуя критиките от другите, защото... защото... Дявам първи клип ми и... Искам да чуя какво ми не ми е наред. Ми... За сега това от мен, скоро може да се видим пак с нов клип в същия сервер или друг. Това беше от мен, аз съм КЦ. А пък аз съм Милениум 555. И това беше от нас.